Добро утро на всички! Искам да ви споделя, че ще си правя операция бишектомия. Това е премахване на мастната тъкан в областта на бузите. В момента вече съм се облякла, обула, багажа е готов и потеглям. Отивам към лечището и след няколко часа започвам моята операция. Полета е от Варна до Истанбул директен и е с времетраене от 1 час. Ще се включа след това, след операцията. Стискайте палци. Пътувам вече, отивам към колата и ще се паркирам пред моята приятелка и оттам заминавам на двете. Хубавото е, че успях да поспя и съм свежа. Мислих си, че няма да успея да дремна малко, но успях, за което супер много се радвам. Да си кажа, вече усещам някакъв страх, някакво притеснение, за което е нормално, но се надявам всичко да бъде наред и по-бързо се възстановя. Вече сме на лечището и чакаме всеки момент да отворят гейта. Доста охладена. Имаме си и сокче. Имаме си и някакъв тип сандвич. Имаме си и десерт. Разбира се и салфетчица, мокра кърпичка. Много симпатична чанчичка. Отне 40 минути докато дойдем тук на този път. Лечището е супер огромно. Салам! Калинче, здравей! Здравейте! Остава 1 час до моята операция. Вече искам да отивам, да се почва, какво ще се правя да правят и да се свършва, защото още повече се притеснявам така, когато остава време. Затова искам вече да се приключвам направо.